Имахме наследствен апартамент, който искахме да продадеме. Със собственици бяхме аз, брат ми, двамата ми братовчеди. Исках да пусна апартамента сама, но той не беше в търговски вид. Имаше много мебели за изнасяне, натрупани сметки. Нуждаеше се от много скъп ремонт и не се знаеше какво ще се случи. Не искахме да чакаме месеци наред и всички искахме бързо решение. Попаднах на реклама на Имодил във Фейсбук. Проучих ги, прочетох отзиви и реших да се свържа с тях. Реагираха много бързо. Направихме оглед в почивния ми ден. Веднага след това ме поканиха на среща и в техния офис. Обясних казуса с наследниците. Те ми предложиха решение и веднага ми дадаха оферта за директна покупка от тях. Най-хубавото беше, че не трябваше да плащаме нищо. От Имодил покриха дори натрупаните задължения за имота. Ние си получихме цялата сума в деня на сделката. Благодаря на екипа на Имодил за бързината и коректността. Радвам се, че се доверих на тях.